В агенцията за закрила на детето основните сигнали са за семейно насилие, но няма фрапиращи случаи, съобщи директорът на областната социална служба Ирена Баирова. Предимно за вид домашно насилие, примерно, че бащата е набил сина или не неговия син, и имам предвид на жената, с която живеят, в повече случаи за домашно насилие. Не сме имали за нещо свързано с училища. Имам предвид някой дете да е набил друго. Това, за което гледаме в медии. Обикновено сигналите се подават от учители, съседи или близки на децата. В повечето случаи не е майката или родителя другия, а като, значи, това специално за бащата, който се сетих, мисля, че беше от училището бяха притеснени. Като са видяли детето, педагогическите съветници са задължени да подават информация в социалната дирекция, но само при тежките случаи, когато психолозите в дадено училище могат да се справят сами с ситуацията, това не се налага, уточни Баирова.